Здравейте! Днес ще бъде поредният ми клип от горе-долу скучните ми клипове. И събрах малко кабелстон, разширих го и открих, че отдолу цял пласт има айрон и въглища. Някъде тук всичко е в айрон. Направих си тук генератор. Чудо го скривам. Само че ме спрят. Кръста е важна. И малко тук да го затковам. Смятам да си направим Infinity Water. Само първо да си събера малко кабелстон. И отдолу намерих въглища. Събрах си малко. Да си направя печка, да си направя една кофица. Осем. И още един чест може да си направя. Не, нямам друго. Там какво има? Абе, не знам какво е това, ама още няма да ги свързвам. Тук в началото си поиграх малко на креатив. Само забравих. Добре, защо не мога да пиша? Така. Генератор. И тук е къде трябва да е.
Значи нямам ли стрелка някъде? Абе... Що ми отнема малко време? Колко време? Добре. И тук хубаво ще е да го запълня. Това. Ами, какво сега? Спирам на пауза, докато събера кабелстоун. Така, събрах малко кабел. После опарих се, тъй така просто съм се изгорил на лавата. Изгубих си нещата, де са ми паднали в лавата тук. Трябваше малко с читове да си взема кирка и там айра, на който си бях изкопал и нали други неща не съм взимал. И пробвам да направя Infinity Water и се сетих, че